всички гости и хора от община Симитли, наши близки приятели на 12-я фестивал на кукинските маскарадни игри Симитлия 2012 година. За мен е чест и удоволствие да открием фестивала заедно с част от Сотека гайди от град Смолян. Искам да кажа, че за мен е много радостно, че територията на нашия фестивал, географията на нашия фестивал се увеличава всяка година. Един фестивал, който сме създали, за да затвърдим българщината, българския дух и българските традиции. И това, което днес се случва тук, показва, че ние сме на правилния път, показва, че ние умеем да го правим това. Ето защо ние ще продължаваме да го правим, тъй като няма нищо по-важно от това да съхраним традициите си. Нека сте ви живи и здрави и за много години да продължаваме да правим фестивала и да осъществяваме нашите мечти. Една внушителна младежка група от българи и голямата българска група, които пристигат с съвезата на старците, а те са служили браница, илите, групата на Митко с малките за българчета.
няма вече.